Българската икономика страда от един основен проблем и това е по-ниската и конкурентоспособност на международните пазари. До някъде това се дължи и на енергоемкостта на производството. Знаем, в България много голяма част от себестойността на една стока зависи от количеството енергия, което е вложено за нейното производство. За този проблем сега ще говорим с моите събеседници и казвам добър ден на инженер Любен Машкин, председател на Българският национален комитет по промишлена енергетика. Здравейте и добре дошъл. Добър ден. Както и на доцент Илия Илиев. Здравейте. Добър ден. Факт е, наистина, скоро имаше едно проучване, че стоки, произведени в България, една огромна част от тяхната себестойност всъщност се дължи на разходите за енергия. Как може българските предприятия да свият тази част и да станат там и по-конкурентоспособни? Ами, да кажа нещо по този въпрос. Добър ден първо на телевизионните зрители на България On Air, които така правят, имат удоволствието да слушат въпросите по енергийната ефективност, за разлика от другите телевизии, което е много добре за телевизията България On Air. Енергийната ефективност е един проблем в световен мащаб и в европейски мащаб, ако искаме да го разгледаме като страна участник в Европейския съюз. И независимо от всичко, това, което казахте за конкурентоспособността, има големо, така, много съществено отношение има нивото на енергийната ефективност. Една от последиците на повишаване на енергийната ефективност всъщност е повишаване конкурентоспособността на произвежданата продукция. Поредицата, която проведахме тук, предишните предавания, ние доста неща подробно разгледахме, но аз искам да акцентирам сега върху това, което фактически липсва. Кои са проблемите, за да нямаме ние така една интензивна политика за подобряване енергийната ефективност в индустрията. Акцентираме на индустрията. За съжаление, с малки изключения, в индустрията има голям недостиг на кадри, специалисти в отделните предприятия, които да могат ефективно да управляват потреблението на енергийните ресурси в производствените процеси. Тоест да изчисляват прецизно каква енергия се употребява за единица производство, къде може да се оптимизира, къде да се скъси процеса. Общо взето, вие сте се занимавал с консултации точно в тази област. Има ли някаква формула, по която може да се изчисли как едно предприятие може да намали разходите си за енергия? Тоест, каква инвестиция в какъв размер може да доведе до какво понижение на енергията? Как се изчислява? Сега няма да говоря за инвестицията, ще кажа какво трябва да се направи, за да се стигне до това. Преди всичко, за да се направи едно ефективно обследване на едно предприятие за енергийна ефективност, трябва да се развие една дейност, в основата на която е комплексния и аналитичния подход. Това изисква на първо место да се постави фотография на съществуващото положение, да се изясни какво е нивото на енергийната ефективност в момента. Или както е прието да се говори в методическата основа за тази дейност, трябва да се направят фактическите енергийни баланси на предприятията. Това е особено важно, за да знаем по-нататък какво да правим. След като сме направили така един първи етап, нали, съставянето на тези фактически енергийни баланси, ние трябва да направим анализ. Вторият етап е анализ на фактическите енергийни баланси с разкриване на възможностите за намалението на енергийните разходи. Това е втория етап, също много важен. Въвеждане на по-ново оборудване, по-модерност, по-ниско потребление. Да, най-различни насоки. Оползотворяване на загуби, подмена на оборудване, на технологии. Много неща са, които могат да се направят. Ние просто сега нямаме време да се
така съсредоточим на тези въпроси. За секунда ще ви прекъсна. Господин Илиев, само липсата на квалифицирани кадри, които могат да направят тези анализи или да ги изчислят, само това ли е причината за тази енергоемкост твърде голяма? Добър ден на зрителите на телевизията. Аз ще продължа разсъжденията на господин Машкин и в отговор на вашия първи въпрос, действително България стои на незавидното място по енергийна интензивност. В общи линии статистиката показва, че ние сме около 7-8 пъти по в неблагоприятно отношение спрямо най-развитите страни. Аз тук не нося конкретни цифри, не мога точно да цитирам, но често ми се налага да презентирам подобни данни. През последните години обаче в тази област се работи, малко се говори. Съжаление, ви като телевизии трябва по-широко да обявявате това, което се прави. От 2004 година със средства на фонд Козлодуй по инициатива на българското правителство и на Европейската банка за развитие стартира една програма по енергийна ефективност и възобновяеми енергийни източници. Това са така наречените кредитни линии, които вече 10 години работят, и това са най-успешните финансови инструменти, бих казал, в България. И значи програма Джереми също имаше такова перо за модернизация. Ще стигна и до нея. Аз започнах с първото, което е направено. В резултат на тази програма, където нашата компания Encon Services, една от водещите консултантски фирми, е главен консултант по тази програма, се реализирани до момента общо 222 проекта смесено по енергийна ефективност и по възобновяеми енергийни източници. Аз знам, че отношението на хората към двете категории проекти е различно и затова бих искал така да внеса яснота. И двете направления трябва да се развиват еднакво. По-приоритетно, разбира се, развитието на чистата енергийна ефективност в индустрията, където се очаква значително снижаване на енергийните разходи от различни машини. Тук влизат консумации на горива, на местни отоплителни, горивни инсталации и така нататък. При това наследство, което имаме и при тази промяна на профила на индустрията, беше неминуемо да се мине през една такава програма. Достатъчно достъпни ли са тези средства и изобщо целият процес за кандидатстване по една такава процедура за модернизация и оптимизация на производството? Тромава ли е процедурата? Лесно ли става? Казвате, че не са запознати много менеджерите. По нашата програма абсолютно лесно става. Просто ние малко говорим по медиите за нея, но достатъчно да се подаде една апликационна форма, която се попълва за 10 минути. Второто изискване е да получи, разбира се, ако вие кандидатствате примерно за малка когенерация или пък да модернизирате във вашето предприятие технологичната линия, много хора отхвърлят това като енергоспестяваща мерка, или пък да замените вашия котел, който е изгарял мазут, нафта с по-екологично гориво. Това е достатъчно, обаче не е достатъчно условие. Консултантската услуга по тази програма, по фонд Козлодуй, е абсолютно безплатна за клиентите. Много от индустриалните предприятия спират до тук, като разберат колко скъп е услугата. По тази програма, енергийният одит, който се извършва от специалисти във фирмата и бизнес плана, са абсолютно безплатни. Обаче има още едно изискване. Това е да получите кредит на съответната българска банка, към която сте клиент, или да отговаряте на условието кредитоспособност. Много от фирмите се припъват при това условие, т.е. оказва се, че да пестим енергия не е прерогатив на най-бедните. Т.е. една добра идея не може да получи развитие, ако нейният заявител не е отговаря на условията на банките. Особено и в момента, в който междуфирмената задлъжнялост е наистина огромна и това влошава допълнително кредитните досиета на предприятията. Абсолютно това влошава, но програмата предвижда малък, но сигурен грант от 15%, така че като включим тези два компонента, безплатна консултантска помощ и 15% и абсолютно облекчена процедура, която трае около месец и половина, клиента получава парите, реализира своя енергоспестяващ проект и след това отново трябва да бъде верифициран от друга консултантска фирма, така че цикълът се скъсява и досега от тези 222 проекта всеки се е получил гранта и програмата е получила
широко. Средно от тези 220 проекта, какъв е срокът изчислен за отплащане на инвестицията? Срокът, аз тук съм подбрал няколко интересни проекта, които са с почти нулев срок. Различни са сроковете. При възобновяемите проекти срока на откупуване е по-голям, достига до 10 години. Докато при тези замяна на горивна база, примерно от мазут, нафта към биомаса, имаме проекти по година и половина, две. Така че средно 4,5-5 години е срока на откупуване на инвестицията. Инженер Машкин, казвате в свои изказвания, че именно енергоемкостта и лошата енергийна ефективност е една от болестите на българската икономика. Да. Вече много правителства се смениха. Намира ли се лек за нея? Не, вижте, високата енергийна ефективност, която е постигната в европейските страни, е постигната по пътя на пазарната икономика, на законите на пазарната икономика. За съжаление, у нас това все още не може да се постигне, защото има случаи, когато фалира предприятието и пилее енергия. Това показва нещо друго. Това показва, че у нас настройката на мисленето на хората, в това число и ръководителите на предприятията, не е на това ниво, на което е в европейските страни. Нали това е едно лошо наследство от едно минало време на една планова икономика, в която разхищение е имало? Не зная, не мога да го кажа така точно, защото те много от ръководството се смениха, нали, приватизираха се предприятията, дойдоха нови хора. Въпросът е това, че в нашата политика, държавната политика, по провеждане на тази политика по енергийна ефективност, малко внимание се обръща на конкретната помощ в крайния потребител. Защото това, което, нали, каза колегата, това са помощи на кредитните линии, но вече след като са излезли какви решения да се правят. И в техния инженеринг трябва инвестиции и те тогава помагат в тези инвестиции. Той сам каза, че обследванията са безплатни. Но вижте, слабостта е в обследванията, слабостта е в управлението на ниво предприятие. За да стигнеш до някакви идеи, трябва следващия етап на това, което започнах от тебе, нали, да се направи анализ на фактическия енергиен баланс и да се разкрият какви възможности има за намаление на енергийните разходи. И тогава третия етап е разработваш мерки, които да реализират тези възможности. Е, това го няма. Разбирате ли, това липсва. Липсва управлението на енергопотреблението на енергийните ресурси на ниво предприятие. Едното от тях е, че нема хора, второ, че тези хора не са подготвени. Няма кой да ги подготвя. Да не се повтарям, ние предишните години се опитахме да направим едно обучение на специалисти от предприятията по менеджмент на енергийната ефективност и по около 18 курса проведахме. Но последните години с висока оценка, хората казват, това имаме нужда, това трябва да чуеме, нали, за да знаят какво да правят. На ниво предприятие говоря вече. Не говоря за обследване от тия фирми, които имат правомощия, а говоря за управлението, защото те се правят на 3 години, а сега в закона предлагат и на 5 години. Какво е това? Нищо не е. На 5 години. А в този период от 3 години или 5 години, кой ще управлява енергопотреблението? Никой. Разбирате ли къде са проблемите? Аз затова казвам, което говорихме, нали, за моето изказване преди, че практически това се губи. Това се губи в политиката по енергийна ефективност. Една активна дейност за информация, пропаганда и обучение на ниво предприятие. Да се учат хората, да им помагаме, да знаят какво да правят. Образователната система е една дълга и тежка тема. Факт е, че има специалности, които реализацията е много ниска и в същото време няма търсене за тях. А примера, който вие давате за специалисти в тази област, има огромно търсене, както казвате, но пък няма кадри. Вижте, има обучение в висшите учебни заведения. Има, аз не казвам, че няма. И в много предприятия, големите, крупните предприятия, имат и специалисти, които разбират и които провеждат на такава политика, но има много, които не знаят. И тези, които завършват, нали, висшето образование, са все пак хора без практика. Ние
да не кажем, нали, да не се хвалиме се за старото, ма ние сме минали през практиката, ние сме започнали отдолу, за да стигнем догоре. А сега няма. Няма тая практика. Разбирате ли, как да искаш от един млад инженер веднага да го назначат предприятие и той веднага да почне ефективно да управлява енергопотреблението? Не можем, знаете ли какво, тъжното е това, де, че има една група хора, все още останали живи като нас, които имат дълъг стаж, нали, в тази област, в промишлената енергетика, нали, и никой не използва техния опит. Просто никой не го използва. Защо? Ние ще си отидем, ето утре си отидем, дет се казва, а не можем да подготвяме млади хора, нали, да обучават, да провежда тая политика. Затова обучението, нали, освен това, което се прави в висшето учебно заведение, обучението трябва да се прави и с курсове. Трябва да се прави. Закона предвижда да има определени хора, които да отговарят за провеждането на тази политика в управлението. Но никъде не предвиждат в този закон тия хора да минават подготовка, да се обучават. Обучение и практика най-вече. Периодически и практика. Ма не, ние сме готови да помагаме, никой не иска. Това е тъжно. Което е странно, защото в пазарната икономика би трябвало да се гони точно по-добра конкурентоспособност и увеличаване на сваляване на разходите, е увеличаване на печалбата. Но големо значение има и държавната политика. Държавната политика е много важна и в страните на Европейския съюз, където частната собственост е основната, основния вид собственост, държавата управлява с различни средства и така нататък. Едно от тях е стандартите за енергийна ефективност. Еми нашите тук умни глави ги изхвърлиха от закона. А използването на стандарти по енергийна ефективност е широко разпространена практика в европейските страни. Работата с неправителствените организации е широко разпространена практика в европейските страни, но аз държавата не работи с тях. Което е притеснително, наистина. Доцент Илиев, все пак инвестицията в ново оборудване, в модернизация, повишаване на енергийната ефективност в дългосрочен план безспорно се изплаща и носи печалби, но в краткосрочен план все пак трябва да се отделят разходи, евентуално лихви за кредити, било те преференциални, но все пак лихви. Според вас, дали временната конюнктура на икономиката спира много от менеджерите на предприятията да предприемат такива големи модернизации? Не, моите, въпреки последните години кризата, статистиката на проектите при нас, които постъпват, ние обработваме около между 5 и 7 проекта по енергийна ефективност, показва, че интересът към подобни проекти, въпреки икономическата ситуация, не е намалял. Но аз искам за първ път в студио да подам една информация, която, разбира се, не претендира за представителна, тъй като тя се базира на проектите, реализирани само единствено по двете кредитни линии на Европейската банка. Тоест, тая статистика не може да се пренесе. Тя обаче може да наведе на мисълта коя инвестиция е по-стойностна в енергийната ефективност или в разработване на нови сектори в енергетиката, дори и в атомната енергетика и така нататък. От тези 222 проекта, а до момента има 300 внесени, които са в момента в процедура на внедряване, общата им стойност е 208 милиона евро, тъй като тези пари бяха отпуснати в резултат на спирането на 4-те стари блока на Козлодуй. Следователно, Европейската банка ни държи сметка да оценяваме до момента реализираните проекти, каква от мощност, какъв процент от мощностите на атомната сме заместили с проектите, които до момента са реализирани. Така че до момента общият процент от тези и по енергия, тъй като тук в микса влизат два типа проекта, чиста енергийна ефективност, свързани с намаляване на горива, електроенергия и възобновяеми, които генерират енергия, така че общия процент е 8,97, т.е. по еквивалентни стойности сме ги оценили. По-отделно изглежда така, от чисто енергийна ефективност ние можем да възстановим 3,75% от генерираната енергия на старите блокове, а от възобновяеми 5,22%. Сега, забележете
каква така логика ще изведем от цялата работа. Инсталираните мощности от тези 222 проекта са общо 156 мегавата еквивалентна мощност на атомните централи. По-отделно са съответно по енергийна ефективност 66 мегавата, а по ВЕИ това са по-голям процент 91-92 мегавата. Тоест сега възобновяемите източници... След като знаем инвестицията, ние можем да оценим на 1 мегаватт инсталирана мощност каква е себестойността. Аз ще ви ги дам по-отделно. 1 мегаватт в енергийна ефективност, пак повтарям, че това е на база само нашата статистика, да. Това е 878 000 евро, т.е. по-малко от милион. При ВЕИ-тата на единица мегаватт електрически инсталирана мощност е малко по-голяма, 1 640 000. Сега, ако приемем, че цената на блока, който се планираше да бъде построен в Белене, струва да приемем минималната стойност от 6 милиарда и 300 милиона, да приемем тази стойност, ако съпоставим инвестицията на само проектите по енергийна ефективност, инвестицията е 7,2 пъти по-малка. Нали, не мога да претендирам за изчерпателност, нали, при това нещо, но тя много говори. При ВЕИ-тата, разбира се, инвестицията е 3,8 пъти по-малка също, отколкото инвестиция в създаване на ядрени блокове. Но при една средна комбинация от двете, 3,8 при средна комбинация 4,8 до 5 години е 5 пъти по-економична. Това ли означава, че аз, тъй като аз съм възпитаник на Московски енергетичен институт и имам така отношение към ядрената енергетика, аз считам, че има място за развитие на ядрена енергетика и не бива да загробваме това поколение, което създаде енергетиката, то трябва да продължи. Най-трудно, както господин Машкин каза, се възпитават кадрите. Те са безценни. Така че ние трябва едновременно да инвестираме в двете направления и трябва да го правим по разумен начин. Доброто е, че и резултатите са на лице. Все пак, когато цифрите и фактите говорят и боговете мълчат. За съжаление, не разполагаме с много време. Това е една дълга тема, която ще продължим и занапред да следим в нашето предаване. Аз много ви благодаря за това гостуване. Инженер Любен Машкин и доцент Илия Илиев коментираха темата за енергийната ефективност на българските предприятия и конкурентоспособността им на международните пазари.